ден, вие сте с видеоканала на Магазин Штурм и днес ще си говорим за очила. По-рано имах удоволствието да ви представя моите лични Revision Southlight. Днес обаче ще си говорим за Revision Southlight Military комплекта. Revision Southlight Military комплекта абсолютно също като Deluxe комплекта включва Revision Southlight очила и филтри. Revision е компания за защитна екипировка, която е основана в Монреал през 2001 година. През 2003 година сключва договор с Канада за оборудване на техните войски, именно с Southlight Gen 1, а по-късно, както ви показах, и с Gen 2 очила. Малко по-късно също оборудват и американската армия с Revision Southlight и от тогава Revision стават независима част от арсенала на всеки един военнослужащ там. Днес ще разгледаме отблизо милитари комплекта на Revision Southlight Gen 1. Southlight Gen 1 очилата предлагат висококачествена, ефикасна балистична защита. Това означава, че те ще издържат на повечето рикошети и шрапнели. Очилата са далеч по-ефикасни от стандартните предпазни очила на пазара. Дизайнът на рамката е направен да пасне плътно по лицето на оператора. Стъклата са с crash resistant от двете страни, което ще рече, че за да бъдат надраскани, трябва да се приложи изключително голяма сила, както отвън, така и отвътре. Компанията също отива малко далеч, като пуска и видео, в което обстрелват очилата с 12 калибър ловни сачми от 5 метра. Очилата, по мое наблюдение, поеха доста щети, но стъклата издържаха напълно, като не пропуснаха нито една осколка или сачма през стъклото, което в подобна ситуация би спасило очите на оператора. Това е уникална демонстрация, но не е нещо, което бих изпробвал поради очевидни причини тук и на видео. Затова ще прикача линка под описанието на това видео, където сами можете да видите и да се убедите в издържливостта на тези очила. Стъклата са изключително лесни за смяна. Всичко, което трябва да направите, е да измъкнете рамката, да огъните и с минимално количество сила да свалите стъклата. Монтирането също става изключително лесно. Хващате един от ръбовете, отпъквате го под инсърта в рамката, огъвате съвсем леко рамката и напасвате. Освен че могат да предпазят зрението на оператора от шрапнели, рикошети и други неблагоприятни условия, които бихте могли да срещнете, ако отивате на дълга екскурзия в някоя богата на нефт и злато държава, стъклата са калени да предпазват и от редица химикали и нефтопродукти. Нужно е да добавя, че стъклата също така са кристално ясни. Както виждате, разликата между Gen 1 и Gen 2 Southlight е очевидна. Gen 1 са доста по-обрани като размер, докато Gen 2 са доста по-солидни, така да се изразя. Разлика в възможностите на самите балистични стъкла няма, по-скоро разликата е козметична в рамката, тъй като милитари версията Gen 1 на Southlight са доста по-обрани, отколкото, както виждате сами, Gen 2. Ето и това се вижда и в самите филтри. Когато ги съпоставим един върху друг. Рамката се уразмерява на дължина. И е достатъчно тънка да пасне по повечето антифони.
Аз лично нося моите Soulfly версия 2 с Irmor M32 антифони и нямам абсолютно никакви проблеми спрямо напасването. Division Military не съм ги използвал и нямам лични наблюдения, но това, което ми харесва повече при тях е самия дизайн на рамката, тъй като при тях рамката има гумирани падове, които прилепват още по-добре към главата на оператора и може да паснат много по-плътно с антифони, без да нарушат тяхната употреба. Ето дори мога да ви покажа да сравня какво имам предвид. Другото, което ми харесва повече в милитари версията, е по-обраният дизайн на очилата. Слагате мини черни филтри и можете да ги носите дори и като обикновени слънчеви очила, тъй като самият дизайн не е толкова претенциозен, колкото Gen 2. Това беше от нас. Вие бяхте с видеоканала на магазин Штурм. За повече информация, моля вижте линкът под описанието. Благодаря, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи.